Тони, се грем гадан с напит. А, не, мама е рекла да морим домов. Опет, мама, доенчек. Нисам доенчек. Йо, стар си 32, па живиш с мамо, сплох ниси доенчек. Можеш да доказа да си одрасъл човек. Мама е рекла да морим бити об 6 дома. Мама е рекла, каба че ти мама рече да си яйца отрежи, кай бо ще. Можеш доказа да си одрасъл. Сай сем одрасъл. Сем одрасъл. Я, те па докажи. Окей, гремо, гремо данас се напит. Окей, си сигурен? Я. Fucking Iron Man съм. Скоро съм убил Таноса. Умър съм в ендгейму, так да. Я, съведа, гремо сега данас напит, я. Мами, аз лахо данас грем с приятели напит. Не, преповед рачуналника буш мел. О, шит. Я съм Пуйса Пепа. Той е братец Юрек и си дърка на динозавре. Той е мама прасица. Топа е призадет фотър пуш. Скупа па смо призадета дружина. Я ебем ти шудрек съм стопла. Само рез най-райш скачам от реку, то е то. Я скачам от реку, то е то, како съм призадета. Пепа, па ти си фукена на майка ми. Па не смеш скакат от реку, но? Мами, че па е то забавно. Юре, си ти чист фукена на това. Мами, кай рекла да не смеш скакат от реку, но? Пепа, хочем в дрек, кога е крава сусидска насрала. Я! Хочем! Не, Юре, не смеш, бом яс първо. Та дрек, юху! Я. Окей, файн е. Приди, Джорди. Посрала си ме, гледай как съм усрат, за една досубам дрек, пока си фукела. Падай, но сай сам дрек, но. Я. Глезай, на прасица. Како говно си, Юре. Фотър! Дрек е зунай! Уебим тиш, как си то срана! Я, файн е! На дреку смо скакала, на кравием, кога е суседска крава насрала! И рез, как си то фукена! Че па е забавно, дай притно! Вау, мадонца как е вълка лужа, зай па лахко скачемо вси! Я, у дреку скачемо, то е то! Данес бомо мела по украб знажавание. Глезай. Как то? А? Кака е па то? То па е лулек. Видиш как е вълки? То, глезай, то е за момент главни, видиш ко настане отрок. Вълки е, не? И я. Я скочам туди таки. И аз би туди то гледала. Фак, морем порниче сбрисат, мама е же дома. Ти гледаш аниме превеч. Че па не гледам аниме я. Ресно? Чисто ресно. Аната ва, мачиката идо, сенпай! Нани? Той е Франчек. При своих 9 летих игра саме бедна игрица. Ампак потем е найшо. Нека посебнега. Ебем тиш, Майнкрафт. Той е зачел игра той игро и е зачел трошит туди атио в данар. Ин за ентедан я потрошил каких 50 тисяч евров, и кое то фотер изведо, я реко. Не бож веч добил динара. Ааа, па курс не гледа. Окей, зменяно. Час е. Гремо те втупи. Єба, не, просим, не.